Тъмни правоъгълни слънчеви панели блестят по покривите на Ота, намиращ се на 80 км от Токио, Япония. Градът е разположен сред ягодови градини в една от най-слънчевите части на Япония. Това дава прекрасна възможност бедната на ресурси страна да се възползва от възобновяемата слънчева енергия. Повече от 550 домове, образуващи цял квартал, са получили безплатни слънчеви панели от правителството като част от национален проект. Привлечено от идеята за безплатните соларни панели, семейството на Мика Хирошима се премества в квартала преди 3 години. В дома им всички електрически пособия се захранват главно от слънчева енергия. Когато остане неизползвана електрическа енергия, семейството може да я продава на местната електрическа компания и така да си осигури допълнителни доходи в размер на 50 щатски долара на месец. Никога не съм си представила, че ще получаваме пари от сметките си за електричество, вместо да ги плащаме. Хората ми разказваха колко е хубаво това и аз не повярвах, докато не започнах да виждам минусови числа на сметките си за електричество. Наистина страхотна система. Експертите казват, че ако семействата трябва да купуват соларните панели на пазарни цени, би отнело от 2 до 3 десетилетия да съберат необходимите средства. Според производителите на слънчеви панели, в късен летен следобед 4 киловатов генератор би произвеждал достатъчно енергия за 4 сушилни наведнъж, например. В облачно време количеството генерирана енергия е 2 пъти по-малко от пика и през лятото. Чрез този проект ние изяснихме много технически проблеми около поколението на възобновяемите източници за частните домове. Сега най-голямото предизвикателство е как да намалим цената на слънчевите панели и оборудването за тях. Японското правителство намали субсидиите за слънчеви панели през 2006 година, но в момента се планира те да бъдат възстановени следващата година.